Милиони 400 хиляди българи нямат право на безплатна медицинска помощ. Какво споразумение постигнаха Земеделското министерство и тютюнопроизводителите? Съединените щати ще изтеглят войниците си от Ирак, обяви Барак Обама. Почина американският писател Джером Салинджър. Добър вечер, вие сте с късните новини на BTV, аз съм Гена Трайкова. Здравейте от мен в четвъртък, 28 януари, аз съм Венелин Петков. Милиони 400 хиляди българи нямат право на безплатна медицинска помощ. Причината е, че имат повече от 3 неплатени здравноосигурителни вноски за последните 3 години. Това са предимно хора, които са трайно безработни и самоосигуряващи се, които са пропускали вноските по различни причини. Само през този месец към числото на хората без здравноосигурителни права са се влели още 380 хиляди души. Кирил Борисов е от хората, които нямат право на безплатна медицинска помощ. Работи на този булевард като хамалин и трябва сам да внася здравните си вноски. По някой път ги внасяме. Когато имаме средства, внасяме. За този месец внасял? Не. За миналия? Не. За по-миналия? Не. От кога не си имал пари да внасяш за здравни вноски? От 5 години нямаме такава работа. Няма откъде да внасяме тия пари. Чисто просто ние тук разчитаме нещо да изкараме и ако изкарам 10-15 лева, аз не мога да ги вкарам за осигуровките, като гледам, че децата ми примерно са гладни. От кога не си стъпвал в лекарски кабинет? От доста години. Сега, когато при Кирил се обади хернията, събира пари от родата. Единственият начин той и всеки друг в неговото положение да си върне правото на безплатна медицинска помощ е да си плати поне 33 от здравните вноски за последните 36 месеца. Някъде около 330 лева ще бъдат дължимите осигурителни вноски за тези 3 години. Това плащане се състои в това да отиде в един клон, на която банка иде, като внесе с платежно нареждане или с вносна бележка по банковата сметка на съответната компетентна териториална дирекция на НАП. Всеки може да провери здравния си статус на страницата на НАП или чрез кол-центъра на данъчните. Ако ви се наложи да влезете в болница, например, и решите спешно да възстановите здравния си статус, за да не плащате престоя, платете вноските и срещу документа от банката можете да получите от данъчните удостоверения, че вноските са направени. То ще е достатъчно, за да получите безплатна лекарска помощ, без да се налага да чакате поне седмица за банковия превод и отразяването ви в системата. За BTV новините, Десислава Златкова. Въпросът за училищните лекари остава без решение 2 години след като с промени в Закона за здравето парламентът ги върна в училищата, но само на хартия. 4 министерства продължават да си прехвърлят наредбата за приложение на този текст, а общините нямат достатъчно пари. Ще има ли отново лекари във всички училища? Отговорът потърси Рада Домощиева. Масова практика в българските училища е родителите да пращат децата си на училище болни, гладни и да крият хроничните им заболявания. Негативите от това се поемат от училищните лекари, когато ги има, както в 120 училище, което събира пари и е назначило свой училищен лекар. Преди 4 години, благодарение на училищното настоятелство, а и на представителите от всеки клас, се събират дарения, доброволни дарения от всички родители, които подпомагат поддържането на лекар в училището. По закон общините трябва да отделят от делегираните си бюджети, за да плащат на лекарите, но те плащат само на медицински сестри на половин ден. Кой лекар би се хванал да работи такава работа? Въпросът е, че до момента не можа да излезе наредбата, която така много по-разгърнато от текстовете на закона дава изискванията към дейността на лекарите. Много зле. От кога ти имаш обезет? Откакто дойдох. От сутринта? Да. Работният ден на доктор Мушмова е 10 часов. Започва с проверка на броя на отсъстващите, следи за вирусни заболявания, държи връзка с личните лекари, с родителите, с бърза помощ, когато се наложи. В едно малко училище като това са 611 ученика, на ден преглежда повече от 20 деца. Предимно травми.
тежки травми. Бият се, лошо се бият. В такъв случай се налага да викаме пирогов, деца с висока температура, на които аз си позволявам нещо да дам, защото като лекар съм оторизирана и мога да направя някои неща, но сестрата не може да ги свърши, няма право да свърши тези неща. В училището има деца с хронични заболявания като епилепсия и астма. Основен проблем е и нездравословното хранене на децата. Всяко второ или трето дете е с наднормена телесна маса. Въпреки че не има задължения, лекарите са принудени да следят дали учениците се вакцинират редовно, защото родителите масово и съзнателно пренебрегват задължителните ваксини. Затова и в училищата се срещат случаи на коклюш и морбили. За BTV новините, Рада Домощиева. Нови по-високи такси за детските градини и общинските ясли в София от февруари. С 30% поскъпва и детската кухня. Таксата за детските заведения в София ще бъде 60 лева на месец. Увеличението е с 20 лева. В момента месечната издръжка на едно дете е 180 лева, като разликата се поема от общината. Тютюнопроизводителите се отказаха да блокират границите и пътищата в страната след проведените през миналата нощ преговори в Министерството на земеделието и след това при премиера Бойко Борисов. Между Министерство на земеделието и Сдружението на тютюнопроизводителите беше постигнато споразумение, според което Министерството ще изплати като премии за предаден и изкупен качествен тютюн 116 милиона лева. До края на тази година на стопаните ще бъдат изплатени и част от националните доплащания за тютюн. Заявленията на кандидатите да получат пари се подават от 1 март до 15 май във фонд земеделие. До сега тютюнопроизводителите възползвали ли са се от кредити от търговски банки, за да си организират реколтата? Не са се възползвали. Това е другата възможност, която обсъдихме днес. Ние ще инициираме среща с търговските банки, за да могат те, както казах, по подобие на българските животновъди, да получават и кредитни линии на базата на гарантираните доходи, които имат да получават по схемата за национални доплащания. Премиерът Бойко Борисов обяви, че ще смени цялото ръководство на фонд Тютюн и е поканил 3 души от протестиращите в борда на фонда. По примера на гръцките земеделци и животновъди от югозападна България излязоха на протест край Сандански, само че символично. Българите протестират заради глоби, наложени им от Европейския съюз. Българските животновъди се събраха край главен път Е79, но вместо трактори пуснаха на пътя кравите си. Полицаите обаче не допуснаха пътят да бъде затворен. Гръцките фермери отново затвориха границата за тирове. В момента всички пунктове на границата ни с Гърция са отворени за движение за всички видове превозни средства. За сега българските гранични власти нямат информация за конкретните намерения на протестиращите гръцки фермери и до кога ще се запази този режим на пропускане. Да се урежат съставът и заплатите на членовете на Държавната комисия по енергийно и водно регулиране. Това поискаха депутатите от СДС, като се мотивираха с високите цени на тока и парното. От СДС настояват още в ДКЕВР да не си раздават премии и да пращат парите от глобите на гражданите директно в бюджета. Хем глобява, хем си ги раздава, хем се стимулира. Предлагаме това стимулиране да отпадне, да е ясно кой какви пари получава, да не се стимулират толкова, за да имат и по-принципна позиция и политика от тук нататък. ГЕРБ предлага броят на комисарите в ДКЕВР да се намали драстично от 13 на 5. Управляващите обаче не бързат с намаляването на месечните възнаграждения в комисията. Трябва да се търси тук баланс, защото знаете, че при една ниска заплата хората могат да бъдат манипулирани и съответно подкупени. Трябва да се търси баланс, така че те да получават достатъчно пари, за да не бъдат манипулирани, но все пак да не получават достатъчно много пари, така че да дразни обществото. През миналата година всеки от 13-те члена на комисията е вземал по 4300 лева на месец. Сумата включва и 25% допълнително финансово стимулиране. До месец статута на ДКЕВР ще бъде окончателно уреден в проекто Закона за енергетиката с вносител Министерския съвет. За BTV новините, Теодора Енчева. Прокуратурата ще проверява кои длъжностни лица са допуснали препроектирането на магистрала Люлин, което е една от основните причини за забавянето на строителството из 6 месеца и нейното оскъпяване. Това обяви министърът на регионалното развитие и благоустройството Росен Плевнелиев. Проверката е поискана от премиера Борисов.
Какво се промени в студентския град след смъртта на студента Стоян Балтов и последвалите протести на младежите? Репортерът Константин Караджов разказва, че година по-късно 13 студентски организации внасят почти същите искания, с които започнаха протестите си миналия януари. Преди година Деян Каролев е бил сред инициаторите на студентските протести. Днес е един от многото разочаровани. Акциите на властите в студентски град откриха над 60 незаконни обекта, но и до днес всичките си стоят. Май само дето асфалтираха тук булеварда, едно от кафетата там Инфинити стана Коко или нещо такова. Горе-долу бяха затегнали мерките, беше против полиция, такива неща, проверки правеха, ама беше само за малко. Най-рано след месец ще приключи съдебната сага за събарянето на клуба, пред който убиха Стоян Балтов. С изключение на спорадичните хайки за паркирането, в другите части нощният живот си е същият. Всъщност студентите никога не са искали премахване на заведенията. Тогава нашите колеги ще да кажат защо да бъдат затворени дискотеките. Това е въпрос на личен избор, дали ще ходиш на дискотеки или не. Проблема не е в дискотеката, проблема е в съзнанието на самите студенти. Студентските съвети събраха тази вечер на институциите, за да им напомнят за своите искания. Специален статут на студентски град, инвестиции, осветление, зелени площи и оградени университетски кампуси. Мисля, че нещата не буксуват. Естествено е, че на хората им си иска всичко да стане бързо, тъй като идват за 3-4-5 години в града и си отиват. Но този нов план, доколкото това, което съм запознат с него, дава една възможност да се изградат наистина и такива мини кампуси и там вече академичните ръководства да въведат един по-добър ред. Кампусите са предвидени в новия устройствен план на студентски град. Той обаче още не е приет. Според главния архитект на София, забраната за нови строежи се спазва, но връщане назад няма. Аз им казах и на студентите, че ако някой казва, че ще се върне това, което е било, откровено ги лъжи. Миналите 2 години за ремонт на общежитията бяха изсипани 120 милиона лева. Тази година пари има само за аварийни ремонти. За BTV новините Константин Караджов. 3 почти последователни земетресения в интервал от 45 минути бяха регистрирани в различни точки на страната. Слаб трус с магнитуд 2,1 по скалата на Рихтер е усетен в 18 часа и 44 минути на 14 км северно от Тополовград. В 18:47 е регистриран трус с магнитуд 2,2 по Рихтер на 16 км източно от Раднево. В 19:27 земетресение с магнитуд около 2,8 по скалата на Рихтер е регистрирано с епицентър на около 60 км в западна посока от София. Трусът е усетен слабо в района на Трън, област Перник. Това съобщих от Гражданска защита, позовавайки се на данни на Сейзмологичния център към Геофизичния институт на БАН. BTV се присъединява към световната кампания за събиране на средства в помощ на Хаити. Подробностите след малко. Остава да видите още. Транспортът в Германия отново е блокиран от силен снеговалеж. Албумът с записи от концерта Надежда за Хаити сега оглави класацията на престижното списание Билборд. Почина американският писател Джером Дейвид Селинджър. Тази вечер Селинджър издъхна в дома си в Ню Хемпшир на 91 годишна възраст. Селинджър е известен най-вече с романа си „Спасителят в ръща“ и разказа „Идеален ден за лов на рибка бананка“. В България са преведени също неговите 9 разказа, както и сборник от 4 новели под заглавие „Семейство глас“. Последните няколко десетилетия от живота си писателят прекара далеч от показността и любопитството на милионите си почитатели. На пазара не е излизала негова книга от 65-та година насам, а последното му интервю е от 1980-та. Съединените щати изтеглят войниците си от Ирак през лятото. Това беше основният външно-политически акцент в първото годишно обращение на президента Барак Обама към двете камари на парламента. В него той засегна различни теми от вътрешната и външната политика на Вашингтон. По-голямата част от традиционния президентски доклад за състоянието на Съюза беше посветена на кризата и на икономическите и социалните проблеми в Съединените щати. Обама обеща по-строга регулация на финансовия сектор, временно замразяване на правителствените програми, както и облекчени условия за кредитите. За свой приоритет номер 1 във вътрешната политика, държавният глава обяви разкриването на работни места. Ирак сякаш се прокрадна сред поредицата други сериозни теми, като обяви, че прекратява война